следващия двубой. Гала черта Twins MMA номер 5. Имаше общо 8 мача, но ние ще видим най-интересните 4 от тях. Предстои ни изключително интересно дерби на представители между Софийската и Пловдивската школа. Видели Видев, видяхте го как се отправя към клетката. 23-годишен полудивчанин, 2 победи, 2 от тях са submission и 2 загуби. Майстор на кикбокса и Муай Тая тренира при Емил Захариев и Георги Костов. Представител на клуба Лолта Арми. Това са най-запалените фенове на Пловдивския Локомотив. Ето го и непобедения Тони Маркулев. 7 успеха от 7 мача. Излиза заедно с неговия наставник Камен Георгиев и друг ММА боец Димитър Раденков. Световен европейски шампион по санда е Тони Маркулев. 5 от неговите успехи са още в първия рунд. През март победи Александър Петков в Пловдив. А преди това се справи с Драгомир Илиев през февруари. Това му е трети матч за 2014 година. Изключително товарна е програмата на Тони Маркулев, който дебютира през 2012 и вече се утвърди като един от най-атрактивните бойци в смесените бойни изкуства у нас. Тук регламентът също е 3 рунда по 5 минути. С по-късата прическа Виделин Видев. Той има да отмъщава, защото Тони Маркулев победи негов съотборник. Двамата започват с прави гардове. Тежки удари има Виделин Видев. Опит за дясно круше на Маркулев, сега ляво круше вкара Виделин Видев на контра и Тони Маркулев е свален на земята. Изключително тежко попадение. Проблеми за Маркулев в началото на матча. Виделин Видев се хвърли. Успява бързичко Тони Маркулев да заключи гарда и да спре до някъде атаката на Виделин Видев. Да видим сега какво ще направи пловдивчанина. Опитва се да подобри своята позиция, но Тони Маркулев показва отлична защита. Държи далече от себе си Виделин Видев. Не само това, но и нанася удари. Много тежко дясно куше пласира Виделин Видев. Сега опитва да атакува главата на Тони Маркулев. Проблеми за Маркулев. Тук можем да видим гилотина. Трябва да се отскубне Тони Маркулев от тази неприятна ситуация. Държи здраво Виделин Видев главата на Тони Маркулев. Успя да разкъса захвата Маркулев. И сега се опитва да превърти Виделин Видев. Ще успее да го направи. Много е мощен Тони Маркулев. Виждате как промени нещата. И сега Тони Маркулев е в доминираща позиция. Много хубав сайд позишън на Тони Маркулев. Вкарва своето дясно коляно в тялото на Видев и работи с лявата си ръка. Прекрасна защита на Тони Маркулев. Сега той има възможност да поработи върху Виделин Видев. Разбита е главата на Видев. Има кръв по неговото лице, вероятно от носа му. Пловдивчанинът също пробва да подобри своята позиция. Превъртя се, но дали това ще бъде достатъчно? Натиска много мощно Тони Маркулев. Виделин Видев е на път да се изправи, но не. Не успя Тони Маркулев. Отново го превъртя и сега е в много по-добра позиция. Mount position. Има възможност да работи Маркулев. Не, той ще предпочне да мине отстрани. Хванал е главата Тони Маркулев на своя съперник и сега го налага. Добра работа от сайд позишън на Тони Маркулев. Той има да наваксва, защото получи изключително тежък удар в началото на рунда. Но сега фаворитът в тази среща Тони Маркулев, който все още няма загуба в клетката. Успява да работи. Ново коляно в тялото на Виделин Видев. От тази позиция може да търси колена в главата. Вижте какво прави пловдивчанина. Успя да превърти Тони Маркулев. Какви обрати в този първи рунд. Изключително драматично се развиват нещата. Тръгна за ground and pound. Виделин Видев, но Тони Маркулев се възползва от това. И сега хвана крака на своя съперник. Вижте Тони Маркулев. Възвърна своята позиция, но Виделин Видев държи главата му. Тони Маркулев ще пробва да разкъса захвата. Ще атакува лявата ръка на пловдивчанина. Тони Маркулев много често в залата има негови съграждани от сръбските покрайнини.
Виждате хората на Виделин Видев, опитват се по някакъв начин да го надъхат, да му дадат съвети в точния момент. Маркулев остава в доминираща позиция. Нанася удари Виделин Видев. Без проблеми премина през гарда Тони Маркулев на своя съперник. Сменя своите позиции. От half position минава в half guard. Сега отново в side position Тони Маркулев, който подобрява своето умение с всеки изминал двубой. Ето го и неговият наставник Камен Георгиев, един от пионерите на българския ММА, който е не само треньор, но и част от организацията на гала вечерите Twins MMA. Малко време остава до края на първия рунд. Нов опит на Тони Маркулев да подобри позицията си. Може би сега ще атакува ръката на Виделин Видев. Мина в mount position. Много бързичко успява да промени аглите на своята атака Тони Маркулев и това му носи успех. Не е лош ground and pound. Виделин Видев успява да се обърне и сега той има доминираща позиция. Край на първата част. Росен Русев, реферът на този двубой, беше близко до двамата бойци и веднага ги спря, когато прозвуча сигналът. Вижте състоянието на Виделин Видев. Страшно много кръв тече от неговия нос. Размениха си по един тежък удар в началото двамата. Атаката на Пловдивчанина беше по-мощна. Буквално прати на земята Тони Маркулев. Но след това не успя да продължи работата си. На земя Виделин Видев. Определено там предимство имаше Тони Маркулев. Той задържаше през по-голямата част от рунда Пловдивчанина. Работеше много успешно, търсеше атаки от различни позиции. Време за втората част. Тони Маркулев в ляво на вашите екрани срещу Виделин Видев. С повечкото коса е Тони Маркулев. Много спорвана среща. Десен локик срещу опит за дясно круше. Много трябва да внимава Тони Маркулев в стойка. Вече веднъж беше наказан. Вероятно ще опита отново да пренесе битката на земя. Превръща се в един от най-атрактивните бойци Тони Маркулев. Всяка негова среща преминава през изключителни обрати. Противниците му са много надъхани да прекъснат тази серия от победи. Виделин Видев не бърза, внимава. Опитва се да действа от дистанция. Тони Маркулев изчаква удобния момент. Ще го видим ли да прави атака за тейкдаун. Публиката видя много повече екшен в първата част. Сега никой не иска да рискува. Ляво круше пласира Виделин Видев и отново свали на земята Тони Маркулев при тази размяна. Бързичко заключи гарда Маркулев. Повторение на първия рунд, когато отново първата атака беше в полза на Виделин Видев. Прекрасна защита на Тони Маркулев. Вижте как е блокирал дясната ръка на Виделин Видев. Има проблеми по Пловдивчанина да работи от тази позиция. Придърпва и главата Тони Маркулев. Дясно круше, ляво круше. Успя да разкъса за секунди гарда Виделин Видев. Сега тръгва за сингъл лег тейкдаун Пловдивчанина. Ще успее да го направи. Не, вместо това Тони Маркулев превъртя своя противник. Отново действа от side position Тони Маркулев. Работи с ground and pound. Виделин Видев. Но много трудно да се откъсне от тази позиция. А Маркулев се опитва да приклещи едната ръка на своя съперник, за да може по-лесничко да действа.
Дали няма да ползва дясното си коляно, за да приклещи ръката на Виделин Видев. Или може би ще пробва някакъв ключ коляно в главата на Виделин Видев. Брутална атака. Продължава с десни крушета. Тони Маркулев. Своята доминация на земя. Много хубав граунд енд паунд показва Тони Маркулев. Изключително разнообразен. Непрекъснато работи дясната му ръка. Коляното също е много опасно. Изпитва затруднения Виделин Видев с защитата. Почти не използва краката си, за да спира до някъде атаките на Тони Маркулев сега. Опит за ключ на ръката, може би. Ето кола рамената става със своята лява ръка. Тони Маркулев. Опитва да заключи ключ. Ще стане ли това нещо? Проблеми за Виделин Видев. Смени малко тактиката Тони Маркулев. Тръгва за събмишън. Виждате колко бързичко сменя вариантите за атаки. Тони Маркулев и това вече е събмишън. Предаде се Виделин Видев. Атакува ръката Тони Маркулев с ключ американа, може би. Не се видя отново от камерата, но факта е, че Виделин Видев се предаде. Реферът беше на място. Проблеми с ръката на пловдивчанина. Дясното му рамо беше атакувано много усилено в този втори рунд. Успя Тони Маркулев да намери вярното решение. Веднага отива победителя при своя достоен съперник. Изключително завързана битка наблюдавахме. Победата е за Тони Маркулев. Много е щастлив той. Осми успех от 8 мача за него. Продължава серията на Тони Маркулев. Това беше един от най-тежките му мачове. Получи изключително брутален удар в началото на двубоя, но успя да се възстанови. Победа за Тони Маркулев.